Какой малко запален. Няма нищо. Ти няма да пиеш. Има си сокчето. Ето имате работа си. Ми много да ти кажа, това ни е единственият свободен ден. И то къща ли да си оправиш, дете ли да гледаш, какво да правиш по-напред. Айде сипвам ти малко тез, какво да става. Айде сипвам ти тук в твоята чашка. Оп, готово. Айде. Ай, горичка. Ами, иде ти поне за един ден да види ти бабичката. Не ли добре? Нещо много не беше. Какво риве? Кола иска, какво риве? Риве за бой. Космодис. Чакай, сега ще си пъв в една дърва. Ама тя космодис. Тя не мога стана, тя се прибила. Я да те видя. Тя както ти обича да е болна. Както ти е нещо в сърце. Не те обръща бива. Къде е гладна? Сипвам ти кола. Това е маса, защото те е за мясо. Защото не са дните. Защото те познава сигурно и затова. Айде сипвам ти количка. Ми къде е паднала? Ми там до къщата, дето при туалетната. Аз ми съм нятова и малко те е височко от туалетната, като се вижда, закачиш. И сигурно се е припънала оттам и се е шляпнала долу. Че има един прак. Да. И тя като е си ни клепари, да ги е се гъсани, да ги е се е припънала и... Не, кажи къде е пъпа. А не. Къде е пъпа? О, ако щеш. Това едно. Какво ти вика татко ти? Почвай гледа на страшно. Мене ми е това страшно. Това не е гледалата. Я не са лигави. Това при мен, ела. Това да разкажеш на тая баба. Я покажи... Я покажи бокс. Тя не е права такива. Казва бокс, аз е вода. Няма да разкажеш сега мамо тук на баба за яслата, за дядо Коледа. Ми ти ще ги дадеш за кака лорка да ги занеса тия. Папучки не вика на... На преславието. Даваш ли ги тупинчиците? Разкажи мамо за дядо Коледа, айде да иди по това, защо не е типа, нищо не ще да кажеш. Не пипай. Ти кафен, ти няма да правя за лева, ме да кафен. Е, просто чай. Е, що са ми гави сега? Абе, моля стриш мастърш, какво е на кухата? Е, какво и е, нищо и няма. Са изтрил по-хубаво, бе. Да, аз къде взема да е, три, а? Ще върна на квартира. Какво искаш? Ето ти количка. Не да те видя. Ето ти количка. Ме много ти па прилича червено, ма. Мани, ако щеш. Искаш ли кака лорка? Кажи, какво искаш? Ма явиш пак аз какво имам, бе, Калинчо, как са му обзавели, бе. Ще обзавравя на любено. Оставиха ми го, ако закъсам по пътя да може... Това не е на лорка, пък. Не, това е на лорка, е друг. Добре си те обзавели. Бе, да, бе. Дадоха ми го за сега, бе. Ти на работа ли си? На работа съм. Парк ли там? О, не, на друго място, на Атланта. И какво правиш там? Ами... Ба пак нещо готиш ли? Не виж как е ти лорка, ма виж. Това сега ли се снимала? Е, чакай да се снимам, чакай да се забравя пак. Лято се снимам. Не виж как е. Молета. Е, ето къде е долу. Това вече е по-мъничка. Да, пак тук още по-къде. Мие виж, мамо, това кака? Аз като стане лента накрая и се снимам. И аз се съберете ли снимам? Ай, съберете се ли снимам? Ай, снимам само със Симонка. Мие, нима пипа и как ще остане снимам? Айде, ва. Ва тук е тази. Ма не става биберона, мачо. Айде, мамо, мамо, мамо. Ча, виж, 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 моли, моли, моли. Виж, я чакай, че покажа кака. Чакай, чакай, дай собственото и след малко. Дай да видим кака. Ай, чакай след малко, дай чакай след малко. Кака ди е? Ди е кака, лорка? Я да я покажеш. Я виж кака лорка там тук. Той ще играе с тебе, баба, но че ти ако вземеш да ревеш от мия, тя знаеш как ще е я. Кака. Кака. Кака.